бе, те са повече съдия. Ботел са повече. Един повече. Айде, бой. Браво. Леко, бе. После ще гледайте. Само 3 метра, бе. Ръката ти е напред. 13 назад, 13 назад. Давай. Ника, отивай, че Ника. Постан. Де толкова силно, бе? Лекичко да мога бъдеш. Лекичко пак няма да е изобщо. Ох, леко бе. Добре, че държа. Саша? Ей! Браво! Айде! Айде! Флау! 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 Супер! Завършвай, бе! Али! Ама Илия се удари, май. Добре ли си, бе?
Браво, браво! Хайде, Марто! Diga. Браво! Леко, леко! На бедач! Спрах да играем. Как я гледате? Браво, Саша! Излезе, бе. Бауе, няма нищо, али са и са. Рангеле, внимай! На бахлат? Бързо! Дясно е, от дясно. Оп. Заключи, е край. Вратар. А, добре. Айде спокойно, тръгвай сам. Знате за гърба. Браво, бе. Ех, на пост. Стигна, бе. Излез от засада, бе. Той нищо не се пущи. Тръгвай! Тръгвай! Браво! Браво! Фау се! Айди, Коко! Ай, здита топка, бе!
по-близко сега до 18-ти да е. Аре! Куда? Браво, бе! Браво, бе, Патри! Браво, бе! Расо, тръгвай! Нищо, няма. Тръгвай! Аз мислех, че да. Зале на вратаря. Бедача ли беше това? Ага. Той не си повярва, че... Че може да вкара. Браво, Гунга! Айде, че имаш. Рангеле, внимай! Браво! Браво! Ей, не така. Айде, Насо! Давай го! Насо, ти си! Давай! Няма ръка, бе! Как ще е свири от един метър, е там, що ми свири? Да нямаш ръка, бе, толкова друг път. Не ръка да има, това не може да го свири. Не мога да му направя по-кефни. Е, такива ще бъде. Това няма ръка, бе. Не бяха, ма, даже я ръка. Ще свири. Той може пилот. Ох, нищо не виждам. А, така. Тръгвай, бе, тръгвай тук, вляво иска, бе. Иска, тръгвай, бе. Аре, бе, бе. Ай, бедач. Тръгвай, навътре. Не обърквай се. Удар. Браво, бе. Да, ще да е готино. Ники, напред, напред. Търча напред, но... Пробва един път напред. Мога да го удара. А, кой ще... Вижте го! Аз не е завъртия! Да, тупки като жала върви, дигна на гора. Чай, че снимах. Браво, Сок! Ох. Аре, бе, минавай го влизай на матрици, криле. Папа! Бой! Бой, бе! Е, той ни е на месец. Игра стоп. Ох, чек, че кво с ня? Не, забравя.
Да, съм ондъхан. Печеш сайде сега. Друго, се печеш и ще какво. Човек! За техника. Обръщай! Идва, идва! Пас! Браво! Ей, браво! Хайде, Домлен! Браво, бе! Браво, бе! Ари, бе! Хетрик ли стана? Браво! Кой вкара първия? Три, ама още един май, ма четири не станаха. Кой вкара един? Да. Пред него вкара Вако. Ей! На бедача. Ей. Леко бе. Браво. Браво. Браво бе, Баклоп. Оп. Ай, ще запушат, бе! Много лежерно. Саша! Браво, бе, Саша! Ей, няма как да стигнеш сега. Браво бе! Браво! Леко, леко! На гърба ти! Рангеле! Леко бе!
Макс. Не хвърляй камъни. Полицията идва. Макс, ела. Рангеле, внимай! Максим! Ай, вижте, къде е там и полицията. Полиция, помага да ти дам... Браво! Ни го! Алекс! Алекс! Аре бе! Дали го хванах, дано да съм го хванал. Задна се опитана, че аз къде какво снимах. Дано да съм го хванал. Ох! Глуп. Няма нищо! Ти виж сега къде я заклещи. Няма да могат да стигнат топката. Аре бе, Даниел! Аре, стагнете са! Няма ли се обрежда? Абе ще напред да с гой ги обръщат. Да. Браво, Ники, бе! Браво, Ники!
там срещу вратаря. Да, да, сега да се бута, то отбиде. Браво, бе, Дани! Браво, браво, браво! Браво, Аз бе! Аглов бе! Не е ли? Или какво? Какво стана? Няма да караш. Ари, Ари! Ишо, Панасе! На вратаря! Гони! Гони! Хванахте! Браво, Рамба! Хванахте! Давай, Ники! Само не ми дърпай мрежата, моля ти. Пробай, Саша! Не. Да, Саша! Чайче, снимах ли го, не май. Колко Габеров? 17. Гунгалек. Та пятка. Эй. Първа! А, Саша! Ари, нас дай! Саша? Стара! Рангеле, внимай! 22. Mm-hmm.